Всеки си има своите лимити. Лимити на болка, на прошка, на гняв, на думи отровни, проклети сърдити, на поглед отгоре с надменност и страх. И всеки си има своята мяра. На някой къса като гръм, като миг, на други безкрайна, почти, като вяра. На някой безмолвна, на някой вик. Но минеш ли тая черта в полето? Полето от чувства, от болка, от смях, от сила, от слабост, от радост в детето, от мъка в стареца, от обич и страх. Тогава млъкват всичките скандали и става тихо. Няма оцелели. И няма начин да го върнеш вече. Като сълза разтворена в морето.